Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Ти падна кукуригото. Мале, падна ми кукуригото чак от зоба. Не, падна, виши ти на гърба. Така ли? Да. Добре, ще си го оправя. Пати ми, май ли го това кукуриго? Как си, бай Сандо? Е, на, добре съм. Как да съм? Еми... Виждаш как е положението? С жизнерадостна музика започвате и нелепи движения. Защо нелепи? Такива нехарактерни за това време на денонощието. Движения. А кои са характерни за това време на денонощието? В това време на денонощието да се подскача не влиза в добрия тон. Така ли? Разберима, да. Но изтърпявам го. Както казват англичаните, ще изтърпа и това удоволствие. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева и се радвам, че нашата среща е днес точно в 8:30. А сега чуйте важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете от къща дома си. От света. 23 май е световен ден на кръводарителя. Кръводаряването е хуманен акт на доброволно даряване на част от собствената кръв, за да се спаси друг на човешкия живот. В България, за съжаление, броят на доброволните кръводарители е недостатъчен и в страната има хроничен недостиг на кръв и кръвни продукти. Доброволните и безвъзмездни кампании за кръводаряване са основата за осигуряване на достатъчни и безопасни количества кръв, понеже вероятността за предаването на животозастрашаващи инфекции, включително ХИВ и хепатит С, при тях е минимално. При доброволното даряване на кръв се пази здравето на реципиента, човекът, който получава кръв и кръвни продукти, и здравето на дарителя. Изключват се заболявания, които биха застрашили живота на човека. Процедурата по даряването на кръв отнема около 30 минути, но това е достатъчно, за да се спаси един човешки живот. Това е, защото не го направиха в България никога като хората. Никога. Навсякъде в света има доброволни дарители, а тях никой не им пречи. Има обаче и купуват кръвта. Отива човек, дава, когато се чувства добре, когато има, смята, че има възможност, дава кръв, плащат му и това е. Тук има едни хора от малцинствата, които стоят около хирургиите вънка и се правят, че пушат. И като видят разтревожени роднини, отиват при тях и викат: готово, тук давай 150 лева, ще дам. И понеже човек е назор и близкия му или приятела му или който иде е болен и умира, дава пари и тия дават кръв. Ако имаше държавата да го е регламентирала, както в много страни, тук е заплатено даване на кръв. Отива, изследване, дават, имат даже картони. Да. И си отива и си дава кръв един път на 6 месеца или там каквото е, плащат му и винаги има кръв. Ние не се научихме, че за всяко безплатен обед няма. Нашата медицина и здравна каса, макар че взима по 5 милиарда вече и кусор годишно, все не изстигат парите. И почват и такива работи, и хората почват да купуват кръв от съмнителни източници и така нататък, а и няма някои пъти. Въобще не се научихме и това е. Аз съм чувала, че е много добре за хората с високо кръвно да даряват кръв. Възможно е, не съм научил медицина. И изобщо не само за хората с високо кръвно, а за всички хора е хубаво да даряват кръв, защото дори тези, които даряват, след това я обновяват и тя е абсолютно... Някъде към 4-500 грама се дава. Да, да. Значи аз не вярвам 500 грама загуба на кръв да е добре. Не, искам да кажа,
че след това се обновява цялата кръв вътре в самия организъм. Сигурно. И по някакъв начин и това. Давал съм един път, като бях в казармата. И те нас задължиха. Да. И аз дадох. Дадаха ни по един шоколад. Да. Като си тръгвахме и то. Обаче само защото нас задължиха. Иначе ме е страх да давам. Кой знае в какъв момент се намира организмът и може нещо да се случи и ти да нямаш достатъчно сили и така нататък, нали? А сега всеки си има съображения. Никой не може да бъде задължен, за да бъде милостив, нали, да жертва някакви неща свои. Даваш, ако си сигурен, че би могъл. Аз не съм сигурен и не бех сигурен, но все едно. Трябва да го направят както му е реда и нещата ще се оправят. Да. Има някои кръвни групи, които са много редки. Нали знаеш, Байсандо, и от тях най-много хора трябва да ходят да даряват. Аз давам на всички. Ти даваш на всички ли? Да. Но взимам само от моите. Давам на всички. Универсален дарител се казва, нулева. Аз не мога да взема от никой. Почти. Да, това е. Да. И да го направят като хората. Мисля, че е сходен проблема, но не съм сигурен, с донорите на органи. Да. Защото те чакат някой да катастрофира, така дарете. И после като ми само 3 трансплантации миналата година, защото нямаме донори. Няма да имате. Чуй сега от историята, Байсандо. На 23 май 1430 година Жана д'Арк попада в плен на бургундите, докато се опитва да освободи Компиен. Аз съм ти казал, тя ми е любим герой, Жана д'Арк. Тя за мен е най-големия френски мъж. По-мъжко момче от нея французите немат. Защото Наполеон не е французин. Дюгол, може би Дюгол. Също на 23 май 1900 година избухва бунт против натуралния десятък в Дуранкулак, Балчишко. Община Шабо е сега там, нали? И на, те поне там произвеждат много зърно. И затова те най-така са чувствителни на тази тема. Едни от най-богатите хора в България и в момента са там, в този край. Да. Генерал Тошево, Балчишко, там тия. Като пътуваш с колата, вървиш покрай едни ниви, дет нямат край. И е равно, и нямат край, и това е. Там ги мъчи от време на време суша, но иначе е изключително подходящо. Така съм чувал, да са живи и здрави да произвеждат зърното на България, колкото и да печелят, халал да им е. На 23 май 1907 година е открита ЖП линията Зимница Сливен. 24 км. Още не съм допускал, че съществува такава ЖП линия. Така ли? Мога съм ходил в Зимница. Ами ето, да научиш и ти нещо от мен да ти кажа. Открита и тя откритата Зимница. И нещо любопитно за датата. През 1785 година в писмо до приятел Бенджамин Франклин споделя идеята си за бифокалните очила. Бифокални, какво ще рече това? Бифокални, според мен, е да може да гледаш и далече и близко. Сега ги има, продават такива, да. Ако това не се лъжа. Да. От тук отдолу е направено така, че четеш. А не да не сменяш, както аз къщи ги сменям едните другите, за далече и за близко. И може би това е идеята за бифокалните очила. А на 23 май 1928 година италианският изследовател Умберто Нобиле прави опит да достигне Северния полюс с дирижабъл. На връщане машината претърпява катастрофа. Да. Както обикновено. Когато тръгнат да ходят на места, където нямат никаква работа, обикновено стават такива бели. Забелязал съм. Дирижавал. Това включва високите върхове, бих се качила пустините, на полюсите. Дирижабъл е балон. Да, бих се качила, това казвам. Те по едно време са мислили, че това е бъдещето на транспорта. Някъде към 30-те години, примерно на 20-ти век. Да. Той е бил с едни перки даже отзад като двигател, да мога да го насочва по-бързо, да не го носи само вятъра. Защото тия балони, дето ги качват, вятъра ги носи. Ама той е такъв, нали? Да. И има долу за пътници. Балоните имат една кошница. Да. В нея има турби с пясък и хора. Да. Баласт се казва. Ако се наложи да почне да пада, фърляш 2 турби. Той се издига. И той запазва височината, само че къде падат тия 2 турби, не знам. Нали? Ако те изпердаш една такава турба от 150 метра паднала, свърши се с въздухоплаването. А тия така и долу имат засядане, като кафене, за такова.
И са пътували с тия дирижабли, но се оказва, че много често стават аварии. Пропуква им се това там, почва да губи височина. Да. Опасно се оказва. Те на времето кой знае от какъв материал са го правили? Ми от къвто и да са го правили, обаче то е и много бавно. Е, бавно е. И после тия братята Райт, които са първия полет фактически със самолет осъществили. Това е големата революция. Никога нямаше да сме видели Съединените щати, примерно, или ти да видиш Япония. Да. Защото с старите методи трябва да пътуваш 2 месеца. А днес на 23 май е Световен ден за защита на морските костенурки. Не съм виждал в живота си морска костенурка на живо. Така ли? Еми, те ги нема тук. Искаш да ти разкажа една история? Те са огромни. Да. Морски костенурки и са голем деликатес, доколкото знам. Да, чувала съм. Да, и, ама те затова са под защита, защото те са ги поизяли. Много е хубав етюда на Чарли Чаплин, когато иска да поръча супа от костенурка. Обаче толкова силно свири оркестъра, че не може да му каже и трябва да покаже на келнера. Взе чинийката. Обърна е върху ръката си и направи така. И така. И той разбра, че иска супа от костенурка. Бях в Гърция преди няколко години и отидохме да гледаме морски костенурки. Но излезна вълнение. И един мъж до мен беше българин, си спомням. А един мъж до мен и питат ни, искате ли да ходим при морските костенурки? А то трябва да се пъхнем под една пещера. И аз казвам, ами не съм много сигурна. И този мъж казва, по-добре ние да ги видим, отколкото те да ни видят нас. И изобщо се отказахме да ходим да ги гледаме морските костенурки. Една моя защото... приятел Чочо Лалов преди Великден беше някъде по Амазонка, по Бразилия, там нататък. Да. И прати една снимка. Една костенурка колко маста? Колкото маста. И той да. Така отгоре. Аз мисля, че той ако седне, тя ще го носи. Еми да. Огромно нещо. И живеят... Чувал съм, че живеят по 200 години. Колко е верно, отде да знам. Много живея, да, и аз така съм чувала. А прогнозата за времето за днес гласи: слънце, дъжд, тук там грамотевици. Това е Байсан до пролетно време. Днес е празник на Националната разузнавателна служба. Бре! Да. На разузнавачите. Да. Те нашите разузнавачи са пишман. Е. Скоро пак ги подгониха, че давали информация на руснаци, някакви хора, които работят вътре в разузнаването. С чинове, полковници, с такова. Не, някакви случайни. Нашата служба е, гледай си, работа. Малко е тантела работата, Марка. А днес честитим рождения ден на голямата Емилия Радева, българска актриса. Това е един от стожерите на нашия театър. На театър Българска армия, Емилия Радева и съпруга и Бог да го прости, Любомир Димитров. Велики са хора, както виждаш, жената е жива, мъжа не е. Нали? Но тя е титан. Артистката дрънка. Рожденици са и Бойко Станкушев, български журналист, Асен Златев, штангист, и Стилян Йотов, български философ. Бъдете здрави и щастливи. То Асен Златев го помна, той е капитан на националния отбор по штанги. И тогава нашите штангисти, примерно от 10 категории, можеха да вземат към 7-8 златни медала. Всичко биехме наред. И няма да забравя, той беше на 82 кг. Асен Златев на едно европейско първенство тук в София, той дига и става шампион. Да. Обаче след него руснака отиде и дигна. И за да го бие, трябва да дигне световен рекорд. Защото иначе повече от 3 опита нямаш право да правиш. Да. И той, руснака, направи още един опит и направи с 1 кило над световния рекорд и вече се радва. И нашия поиска с 2 кила, дигна ги и каза така. И тогава после са го викали от ЦК на Комсомол, от ЦК на партията. И дочуха, ние бехме някъде по лагери в Дианабад. Дочухме, че са го разчекнали. Що бил напред така? Ами защото они, ако са прави на по-голям католик от папата, къде стръгнал с нас? Тогава никой не може да ни бие. И такъв човек беше, но готин штангист, страшен штангист, световни рекорди, всичко. И да не пропусна. Днес е празник на селата Мокреш и Долна Вереница. Дали не е Мокреш?
Добре, мокреш. Мокреш, малко звучи като на румънски. Ми се идва от мокро. От мокро идва така, мокро. Ами да, мокреш. Мокреш. Мокро, не мокро. Мокре. Да. Навънка днеска е мокро. На първата да. Сричка удара. Мокреш, мокро. Така си мисля, мо. Ще ме накараш да ида до там, до мокреш, да, да видя дали иди, как иди. Показват. Един да. Дето отишъл до едно село и гледа един копае. И вика, бе, тук има ли еди кваща? А той дет копа казал, не знам, аз съм снаха тук. Не, ти кажа такова нещо, некой. Ами, бай, Сандо, това бяха моите новини и знам, че вече ти нямаш търпение да ми... Не, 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 нямам, нямам аз. Размишления аз за днес. Просто от тебе викам, няма ли да млъкне тази женичка, да мога да почна и аз да говоря моите щурти. Уважаеми зрители, искам да споделя с вас едно мое дълбоко възмущение от нашата пропаганда по телевизорите и на правителство, и на опозиция, и на не знам кой още. И на всеки чиновници. Непрекъснато ни плакнат със следната фраза. Не дейте да протестирате. Нашия бензин и нафта са най-ефтините в Европа. И като кажат това и човек, който не се усеща веднага, вика, ами, верно. А в Европейския съюз сме с най-ефтината нафта и най-ефтина. Кво искате вие? Нашия хляб е най-ефтина, парното ни е най-ефтино, тока ни е най-ефтино. Какво искате вие? Сега, искам да запитам, кога ще престанете с тази тавтология? Това е пълна глупост. Не са най-ефтините, а са най-скъпите. И то в пъти по-скъпи от това, което плащат останалите граждани на Европейския съюз. И ще ви кажа веднага защо. Ако струва 3 лева бензина и аз получавам 1000 лева на месец, аз мога да си купа 300 литра бензин. Нали така? Ако струва 10 лева в Германия бензина, а той получава 5000 евро, той може да си купи 10 пъти повече от мене. Да. Значи, по това се мери. Ако надницата ми днеска е 30 лева, аз мога да си купа 5 кила месо, примерно. Ама е най-ефтиното то в Европейския съюз. Ако надницата днеска на оногос е 200 евра, той може да си купи половин тон, братче. Така че много ви моля, не дейте да мислите, че ние сме някакви умствено бавно развиващи се или сме с дебилни такива проблеми. Няма такова нещо. Ние всички виждаме, разбираме тия неща, съотнасяме ги едно към друго. Хич не ми говорете глупости. Нали. Те вика работят по 4 часа, тук нашите не работят. Кога да работят? Кога да работят? Като ти му плащат днеска 15 евра. Той с заплатата си месечната си плати парното, тока и телефона и телевизията, остава с пари за един хлеб и сирене. Ама били най-ефтини. У нас бил хляба половин евро. Абе, половин евро е, ама уния там е 3 евро, ама не мога купи един камион хляб, па ти не мога купиш 10. Искам да престанете да не мислите за идиоти. Разбирам, че сме бедни. Разбирам, че нашите търговци са може би най-алчните в Европа. Че при нас пазарната икономика не сработи. И това разбирам. Ние се надявахме, че ще сработи, не сработи. Няма тая конкуренция между ресторантите, примерно така, защото като влезеш да те посрещнат както трябва, а като влезеш, вика, аре май си тук. Както беше социализма всъщност. Но ние го виждаме това. Разбирам, че сме назор, но го виждаме, не налъжете и престанете да ни говорите страшни глупости. Защото е обидно. Сега да ви кажа какво става. Нещо, което е много смущаващо. Русия взе тия пленници от този завод в Мариупол или там къде беше, ушки им, за да не се убиват хора, нали? Те се предадоха. Обаче като ги закараха там сега изведнъж, искат да налагат смъртно наказание. Сега, че руснаците не са умни, последните 2-3 месеца го показаха, нали? Тяхното ръководство очевидно не е много умно, защото по този начин си вкарват страшен автогол, тъй като никой повече не да се предаде. Дали ще умра на окопа, стреляйки срещу руснаци, или ще се
предам и няма да убия някой друг руснак, ама те ще ме убият после смъртна присъда едно и също. Mm-hmm. Що тогава да се предавам? Ще стрелям до дупка. Те фактически си правят сами беля. А освен това, има международно право за военнопленниците, което даже Хитлер е спазвал. Има международно право. Не се разрешава да бъдат убивани, изтезавани, не знам какво. Да, не ги карат в хотел, обаче ги хранат. И като свърши войната тогава, или там, когато ги почне размяна на военнопленници. Не може така. Значи, предайте се да пощадим вашия и на нашите войници живот. Добре, предаваме се, а сега обаче смъртно. А в Русия няма смъртно наказание. Няма, да. Което значи, че сега трябва да направят поправка в закона, за да ги убият. Малко, значи вече тая малко работа излиза извън пътя. Безочието на руснаците, на тяхното ръководство, искам да кажа, вече е просто то е необятно безочи. Такова нещо, не знам, просто не се прави така. Предайте се, ще изтурим там в военнопленници, да не се убиваме. А сега смъртно наказание. Не мога да разбера защо ония говори, вика ми, що не президента, вика, що и с руснаците не сключвате договор, потърсете Газпром, може па да ни дадат. Абе, толкова ли си глупав, бе, господин президент? Нали ще случим договор? Днеска те в други ден ще кажат, не сме сключили договор. Ама той ще бъде най-подходящ и най-ефтин. Абе, така е. Ама от други ден ще каже, няма да ти дам. И оставаш посред зима, примерно, или неподготвен в някакъв период и трябва пак да търчиш. Ма не тая работа. С тия хора се оказва, че не бива да се общува. Почвам да мисля, че войната, целият свет срещу Русия е неизбежна. Почвам да го мисля, защото тяхната идиотщина и дебилщина ескалира на руснаците. Тя става все по-нагла и нетърпима. Ти няма да влизаш в НАТО. Ти няма да влизаш в Европейския съюз. Ти няма да бъдеш член на Земеделския съюз. Аз така казвам. Ама той го казва от Москва, а ние хора се намират в своята си столица. Иначе ще се много разсърда. Иначе ще си променя отношението по границата. Ти няма се военнопленец, че ги убия. Почва да стане търпимо. Никак не ми се иска, но мисля, почвам да мисля, че ако така продължава да ескалира техното безочие, войната между целия свят, от една страна и Русия, от друга, ще стане неизбежна. И сме длъжни, ако това продължава, да се бием, защото иначе тия хора ще ни пороват, ще ни върнат в 8 век. Са има роби. Русия е последната страна, която освободила крепостните селени. Робството. Последната. Така. Много смешен турнир по бокс има в затвора. Обявен. За така да може да има и те някаква дейност. Казва се не на агресията. По бокс не на агресията. Да. Значи, те хубаво са решили, че тия хора там, нали, да са в затвора, са проявявали някаква агресия. Да. И да ги лекуват, нали, да стават граждани. Не на... Хубаво, не на агресията и турнир по бокс. Не на агресията, ма по шах турнир. Нали? Не на агресията, ма турнир по гимнастика. А не на агресията и дай ръкавици и почвайте се млатите. Значи това е все едно да кръстиш кланницата милост. Кланница милост. Или там, където дерат животните да правят от кожите им нещо, да бъде съпричастие. Кожарска работилница съпричастие. Малко се, или еш чувство за хумор, или не са се усетили. Защото това е изключително смешно. Така. И накрая да кажа, че ми омръзна да слушам вече една седмица за матура. Значи аз не мога да си обясна защо телевизиите смятат, че това е новина. Уважаеми дами и господа от обществената и другите големи телевизии, новина е нещо, което научаваме току-що, а това го знаем от миналата година. Май месец миналата година знаехме, че до година ще има матура май месец. Значи, понеже явно няма какво да правят сега, сутринта, като почнаха първите матури по литература, после математика, и почва сега. Как се чувствате? Едно момче отива на матура. Е, как се чувства? Как се чувства това момче, бе?
То 12 години ходил на училище, а пак отива в училището. А вие какво мислите сега? Колко точки ще вземете? Той ако знае, ще ходи ли на матура? Нали, ако те знаят колко точки ще вземат, просто ще напишат. Моите точки са 72. Що ще ходят квестори да стоят, да клепат, да ги пазат? Ами вашите родители сега къде ще кандидатствате? А това е като онова дет за пожара. Ами какво чувствате, че ви изгоря къщата? Да. А, като няма какво, сега ще въртим, ще сучим, ще мънкаме. Нека си да мине половин час време. Журналистите би трябвало са интелигентни хора, да знаят езици, да могат да борават с прекрасно с компютри, да взимат новини от международния обмен и да като ги чуят на английски, да могат да си ги преведат. А не да се занимават с това, дали той се вълнува, че отива на матура. И че ми съобщават тази новина. Почна матурата. Мама му стара, и аре, съобщи, то си е събитие. Смисъл, от днеска почва матурата и матурите. Това е. Но ти да ме занимаваш с цяло предаване, като че ли се е случило серийно убийство некъде, нали? И това е фрапираща новина. Не? Ема, не дейте така сега. Изкъсахте ми нервите няколко дена сутрин и след обед и вечер. Скъсахте ми нервичките. Толкова като нямате, знаете, езици, пуснете обмена, по света стават толкова много неща, все нещо ще ви направи впечатление. Ако не можете да ги намирате, подавате оставка и си вървете, ще дойде някой, ще ги намери. Има хора, намират веднага. И при това им е лесно. Това исках да кажа днеска. Аз искам да ти съобщя една радостна новина. Я кажи, и на теб, и на нашите зрители. Да видим колко деца са се родили днес. Опа! Вчера в България се родиха 169 деца. Честито на новите родители! Правете деца, а не война! Тук при нас Байсандо е Анелия Серафимова. Тя е директор на София Open Dance Festival Kids. Нали да. Така? И Николай Несторов, хореограф на ансамбъл София 6. Как сте тази сутрин? Радвам се да ви видя. Чудесно, благодаря. А този ансамбъл какъв е? Фолклорен. И той е фолклорен. Да. Питам само, бе. Аз благодаря за поредна година, вече трета година, телевизия България е наш медиен партньор. Изкуството на танца е реално организатор на София Open Dance Festival Kids. И най-хубавото е, че тази година вече за първи път имаме подкрепата на Националния фонд култура в организацията на нашия фестивал, който ще се проведе на 4 юни в зала Арена Армеец, тренировъчна зала. Мене Ники Несторов като хореограф на ансамбъл София 6, защото тази година той ще бъде член от част от журито в раздел Български народни танци. Хубавото за нашия фестивал... Ето ти конфликт на интереси. Не, няма. Нямаме конфликт на интереси. Тогава всичко е идеално и бързо. Ще ме слушайте. Да. И тъй като той, ансамбъл София 6, е носител на Златната роза, голямата награда, която даваме нашия фестивал от 2019 година, само че на голямото издание на фестивал, което е София Open Dance Festival, което се провежда обикновено октомври и ноември месец, така че тези млади, образовани хора в областта на танцовото изкуство, аз много държа да бъдат новите членове, всеки фестивал, всяко издание на нашите фестивали, искам да бъде с ново жури, с нови хора, млади, образовани, кадърни, учили. Така че тази година имам удоволствието Ники Несторов да бъде член от на журито на в раздела Български народни танци. Ама и тия деца нарисувани и са снимани, това не е народни танци. Има отдолу имаме и народни танци. Аз като балет ми се вижда от тук едното. Значи имаме 13 танцови стила. Ние първо започнахме само с спортни танци. Да. Преди 6 години. Това е 6-то издание на фестивала. После постепенно прибавихме класическите балети, сложихме акро танците, хип-хопа. От 2 години вече имаме български народни танци, а тази година за първи път ще имаме и мажоретки.
Значи, това кои всички... мажоретки ще участват? От Елин Пелин ще участват ли мажоретки? Ами сигурно ще дойдат и от Елин Пелин. Между другото, в раздела за мажоретки съм поканила една от така, елитните дами в областта на, на мажоретките в България, Мариола Спасова. Нейната група е от Шумен. Клуб Ритмика, които са двукратни европейски шампиони по мажоретки сме имали. На бутони, никога не да. Е имало мажоретки доскоро в България, аз да ви кажа. Ами оказа се, че е много масово явление. Аз много се радвам и ние за това даваме възможност. Нататък. Не знам. Това нямаше. Да. Последните няколко години много от съставите се преформатираха и се оказа, че има страшно много мажоретни състави, на които не. Ние даваме да. Възможност за изява в голямата зала. Но това е хубаво, много аз ги харесвам. На Арена Армеец, да. Но нямаше такова нещо. Да. И как са, дано да дойде. Бързо се научихме. Да, да, да. Има в Елин Пелин първите мажоретки на да, Светла за... Кимилска, не знам дали сте чували. Чувала съм дано повечето да, да неща. Тя. Ние точно това е целта на, на изкуство на танца. Целта ни е да поканиме всички видове танци и да им дадем ръка и да ги накараме един друг и да се виждат и тези деца помежду си да могат да си комуникират и да може българските народни танци да видят децата с хип-хопа, тези с хип-хопа да видят българските народни танци. Всяко, всеки критерии? Един от танците, разбира се, има много сериозен регламент, повече от 15 страници, който дава възможност на всички танцови стилове, абсолютно подробно описани, разделени са на аматьори, на професионалисти, по часове, по минути, въобще всичко е разпределено. Хубавото на нашия фестивал, всеки каза, бе, вие много танцови стилове, как ще справите, нали, за един ден? Имаме благодарение на факта, че имаме екип, който обработва резултатите ни. Журитата ще журират на всеки един от танцовите стилове различно журито, голями имена в областта на танцовото изкуство. Кои ще бъдат стилове? Да, ще кажа, за, така че това ще даде възможност за бързичко да, да сме готови да след да. Всеки танцов раздел, веднага да раздадем наградите. Което е, което е най-хубавата, най-хубавата част. Децата е хубаво да се, да се чувстват добре. Буквално докато още са топли, да си получат веднага купите медалите и наградите. Ами тази година имаме, освен голямите две награди на моя личен приятел Николай Йоцев, който изготвя двете ни златни рози. Те стават все по-хуй, по-хуй, все по-голями и по-голями, между другото стават. И имаме съюза на музикалните, на съюза на българските музикални и танцови дейци. Тази година ще ни предоставят плакет за новосъздадено произведение, т.е. новосъздаден танц. Да. Значи новосъздадените танци на всички, от всичките тези 13 раздела. В края на фестивала ще бъдат направени няколко изпълнения от избрани танци през цялата фестивална програма. Ще бъде раздаден този плакет за новосъздадено произведение. Както и купата на кмета на столичен община, район Слатина. Георги Илиев. Георги Илиев. Точно така. Той ще дойде, може би, или лично, или негов помощник, да си връчи и купата на кмета. И има още много купи медали и награди, но това са голямите ни награди. Хубав празничен фестивал. Много хубаво, да. Това мажоретките от Елин Пелин. Ей! А, Демекка, едно време имаше мажоретки. Мълчи. Едно време имаше мажоретки Чикаго Булс, нали, като играеха баскетболисти, тия големите. Меджик Джонсън, Майкъл Джордан, нали? И мажоретки. И вика, това са мажоретки на Чикаго Булс. Мажоретките на Елин Пелин Булс. Жестоко. Най-хубавото от всичко е, че много деца се занимават и танцуват. Това е важното. Няма значение в сферата на изкуството или в спорта. Важно е децата да имат занимание. Да спортуват е много важно. Защото иначе да се завират по разни да. Градинки и стават бели. Да. Господин Несторов, за вас гордост ли е, че след като сте преминали и сте спечелили Златната роза на фестивала в отминали години, сега ще бъдете жури и ще журирате? Да, тук е момента да благодаря на Нели за поканата. С нетърпение очаквам 4 юни. В тази връзка мога да отправя покана към моите колеги в фолклора да побързат, защото местата са на привършване. Заявките са до 27 май. 27 май, крайния срок. Това, което мога да кажа като участник в фестивала, организацията е много добра. Всичко е по минути, знае се предварително, няма го това чакане от сутрин до вечер да седиш. Знае се кога да отидеш, има си условия. Това е изключително важно на такъв голям фестивал. Ами за организацията на едно такова да. Мащабно събитие наистина е важно и за самите участници това прави впечатление. Да.
Децата ви доволни ли са? Ние участвахме и с големия ансамбъл. И с големия ансамбъл. Да, ансамбъл София 6 и с детският ни ансамбъл Искрица. Големите успяха да вземат голямата награда Златна роза. Всичките са доволни. Искаш щастливи са от наградите. Като всички деца, които показват труда си, който са направили в залата през годината и го показват на сцена. Атмосферата става страхотна. Да. Даже накрая един от ансамблите игра Бяла роза, стана целия. Всички участници взеха да танцуват. Плюс цялата публика танцуваше. Въобще, ние поне си имаме достатъчно пространство за танцуване. Роза. Става Бяла роза. Да. Няма начин. Обаче пък стана страхотна атмосфера. Да. Важното е, че дори децата с модерния балет станаха да танцуват български народни танци. Да. Просто е така отстрани. Има още една като Белата роза. За удоволствие. Имала, нали? Майка едно миче. Е, да. Това са... това не са танци, това са песни. Ама всички танцуват, не знам какво. Танцуват, но не е хоро, а е песен. Там нема 7-8. Там е трета-пета водка. Искаш ли, Бай Сандо, да те запозная както теб, така и нашите зрители с ансамбъл София 6? Да, да, дай да ви дам. Хайде да видим. За няколко месеца, от 1 март 76-та година създаването на ансамбъла, до август месец от 1300 деца в училището, 1000 вече танцуваха при мене. Разпределих по възрасти децата и имах в първи клас имаше отделна група. Втори, трети и четвърти клас втора група, пети и шести клас бяха трета група, седми и осми клас направих средношколски състав. И това беха първите, първото създаване на така наречения ансамбъл София 6. Тогава София беше развивана на 9 района. 6 район на София беше Кирковски район. И тъй като ансамбъл е млад и се намира в 6 район на столица, и затова окръстихме София 6. Как могат да се свържат с вас деца, които искат да танцуват? Къде се намира вашата база? Ние сме в читалище Витоша, в един от хубавите квартали, квартал Павлово. А Павлово горе, дето там ли е нашия човек, бе? Кой? Нашия, дето беше барабанчика. Не, аз съм там. Ами той къде беше? Той е в съседния. Как се казваш, бе? Кой барабанчка? Радо Шоу. Той е малко по-надолу. Той е малко по-надолу. Да, той е малко по-надолу, точно така. Да. Там сме позиционирани, там работим от 76-та година. Миналата година направихме 45 години юбилей. Не можахме да го покажем това, което бяхме подготвили заради условията. Да. Но сега на 6 юни ще направим спектакъл, който се казва с хубавото име на Мяра. В Софийската опера и балет. Билетите ги пуснахме в понеделник вечерта, във вторник вечерта ни останаха 3 реда, свободни. Стига то. Така че чисто организационно бяхме се подготвили в края на седмица да излезем от плакати. И тук се получава, че вместо да
поканим хората на концерт, за да продадем билетите, ние ще обявим на хората, че ще направим нещо, което те не могат да видят, защото наистина останаха три реда от операта, това което мен лично ме изненада. Софийската опера ли? Софийска опера. Тя е много места. Хиляда места. Да. Тя да. Хиляда места, ама и най-много. Да, да, по-малко са, да. Еми, ето но наистина за... това, което... Извинявай. По-малко, да. Наистина това, което ще покажем на 6 юни, ще... Вие участвате и в много инициативи, които са организирани от община Витоша. Нали така? Участваме и в, да, и в и от община Витоша, и в благотворителни инициативи. Това е работата на ансамблите. Аз съм много доволна от община Витоша. Искам да кажа, тъй като живея там, Байсандо, организират много хубави празници. Бяха направили много хубав празник за Сирни Загова. Това е нали Витоша, общината? Ами... Има си от Стара София, примерно до преди 30 години. Преди 30 години София не беше на общини. Защото Павлово, нали се сещаш, че това май е читалището на Георги Марков? Там е живял, църквата е ходил, читалището. Там, аз не знам дали сте чели неговите задгранични репортажи, дето разказва за всичко. Джери Марков, писател, го убиха с чадъра, за него говоря. В района са 7 читалища в момента. А, да, може са много, да. Може да са и много, да, да. Читалищата в това. Един от големите райони... Дед върти Петицата, нали това е? Не, нагоре. Петицата е Княжево. А, още нагоре. Това е Княжево. Това е Княжево. Да. Да. Там пак се води район Витоша. Да. Просто района е голям. Един от големите райони. Където не е Витоша, нагоре по Баира. Кмета инженер Теодор Петков е един от работещите кметове. Голяма подкрепа имаме и в организирането на нашия международен фолклорен фестивал Витоша, който тази година от 11 до 16 юли. Две години нямахме възможност да поканим големи групи на живо, както сме свикнали да виждаме, но тази година сме подготвили... А той къде изненади. Ще се състои? На 7 сцени в район Витоша. Както беше и на Сирни Заговезни. Точно така. Ще имаме централен, голям фестивален площад с... Браво. Просто не искам да издавам. Да, много добре. Са нещата, които ще могат жителите и гостите на София да видят, да научат да се докоснат едни и други култури. Един от участниците е от Бразилия. Много е лесно сега. Пълно е с украинки в България. А, не. Кажи, не отваряме тая тема с украинците. Сложи ги по кафенетата и кажи, поканили сме гости от Украина жени. Ще се напълни с посещение. Не, ние... Едва ли, не. А, госпожа. Не. Ние ще кажем, че ще имаме и група от Непал. Да. Браво. Важното да може да дойда, да, чужденци. Аз съм, но не казахме че... за журито, да. Ми се искаше да кажем. Кои ще са, освен господин Несторов? На София Open Dance Festival Kids, 6-то издание тази година, пак ще бъдат известни имена в областта на танцовото изкуство. Също така млади, признати, с награди, с отличия, с образования. В раздела класически танци ще бъде Светлин Ивелинов. В раздел Модерен танц Теодора Стефанова. Това е падиома, както и казват, от арабеск, с хубавата къса коса, изключително емблематично лице в областта на модерния танц. Ще бъде режисьор Александър Мотавчийски, който е режисьор на музикалния театър. Направиха в последно време много успешна постановка с оперетно вариате, която аз също съм гледала. Той е режисьор на този спектакъл. Той ще бъде при нас в раздел мюзикъл и танцов театър имаме също. От миналата танцов година. Танцов театър? Да. Че това е изключително много трудно. И много трудно, да, защото и пеят, и танцуват. Много трудно се и оценява това нещо. В областта на българските народни танци, както казахме за Ники Несторов, следващия член на журито ще бъде Борислав Мотавчийски, който е теоретик, преподавател в Национално училище по танцово изкуство в София. Бивш млад, много кадър, много образован. Да, така ли? Да. Това поколение да. Е вашето. Затова казвам, че каня винаги членове на жури, които са не само образовани млади хора, но достатъчно добре така, позиционирани в областта на танцовите изкуства. Добре реализирани. Всичките с награди, повечето от тях са златна лира. Членовете Мариола Спасова, както казахме за мажоретките, в областта на хип-хопа. Също имаме млади, известни, Ивайла Гергова, която е Ава, една от имената в областта на хип-хопа. Това е хип-хоп. Има много, е между другото, сега, има страшно много деца, които се занимават важното и с хип-хоп. Е децата да, важното е децата да се занимават и да танцуват. Да. И да са в залите при нас. Няма значение. Той може да дойде да се запише на едно, после да отиде на друго, но важното, че ще има възможност на нашия фестивал едните деца да видят другите. Затова е важно.
Ето, благодарим на Национален фонд култура, че тази година ни подкрепи. Ние ще направим и още един фестивал месец октомври, на 15 октомври. И министра на културата. Сме в, и министра на културата, той да. Той ли ме подкрепи? Еми, трябва. Или беше преди това? Трябва да ни подкрепят. Значи, защото преди това сте подали. Да. Защото той е на джама. На джама. Важното е всичките, всички да подкрепят малкото добри и хубави инициативи. Yes. И нашия фестивал, и фестивал, който правят ансамбъл София, за да може да има такива мероприятия, да се случват тези неща и децата ни, и въобще всички ние да се върнем към нормалният ритъм на живот, защото тази епидемия, според мен, всички ни побърка. Аз мисля, че и дано да свърши не да това. Върна, не свърши войната. Да се възстановят нещата. Чума след холера, то страшна работа, братчик. Ема не, ние не може така да разсъждаем. Винаги трябва да търсиме. Да, то поне не е заразно. Да, не е заразно, да, надявам се. Това е 21 век, така че всичко нещата това са по-различни. Да. За щастие пандемията отминава и ми се иска да се обърна към господин Несторов и да попитам. Видяхме на клипа, че сте пътували в много различни страни. Предстои ли пътуване тази година? Тази година подготвяме турне, така го наричаме, когато участваме в такива загранични фестивали. В Тайланд ще бъдем. Ох, как масаж, масаж. Идете. На масаж и задължително. Да. Много е хубаво. Няколко вида. Крайно, била съм, да. Трябва да се ходи непременно. Така че каним всички и ваши зрители, и всички почитатели на българските народни танци. Ето има две събития. На 4 юни в зала Арена Армец, тренировъчна. На 6 юни в Софийска опера. Така че имаме хубави мероприятия. И се надяваме зала, хората да дойдат. Тя е по-малката, нали, от двете? Тя е по-малката, но е места? Много компактна. Има да, има места. Има места. На 300 места има, защото не позволява безкрайно много публика да има, но при нас така са подредени нещата, че след всеки танцов стил награждаването свършва. Едната публика може да излезе да почива, влизат следващи раздели. Само накрая при Златните рози се събираме на куп всички. Точно това ще е. Там се събираме, тогава няма места. Тогава са разделени на различни стилове. На различни след което стилове накрая се и отделно са разделени на аматьори и професионалисти. Знаете и отделно ли, на възрасти. Все си мисля, тук и господин Несторов ще ме подкрепи, че за да се обедини едно нещо на края на фестивала, сигурно всички се хващат на едно хоро. Не толкова, но танцуват заедно. Искам да ви кажа, че в момента, в който им раздава бижутера Ники Йоцев наградите, той в началото казваше, да, давам ги, няма проблем. Но казваме, ела да си ги дадеш ти. Ще видиш каква е енергията. Те крещат с целите сълзите в очите, крещат срещу него, тичат с една безумна енергия, даже една от снимките, с която съм донесла, ще я видите. Тази емоция не може да се опише, това не може да се режисира. Те са естествени и го правят по най-чистият начин. Независимо дали са по-малки, дали са голями. Абсолютно. А според мен всички деца се радват и всички деца приемат абсолютно чисто сърдечно наградите за нещата. Ето миналия фестивал бяха балет Вега от... Те и бяха, мисля, че и с вас от Търговище, които сега и участваха в България Тресна. Ами малки, голями всичките реваха. Сълзите в очите от радост, тая емоция. Да. Това, което са работили, са го показали, са видяли емоцията в публиката, тяхното въздействие, нормално е да са... Самата зала помогна ли ви? Самата зала ни помага като партньор на събитието. Кое? Защото найема е на залата убийствен. Да. А защо? Ами аз това питам. Аз питам кой да попитаме сега? Защо има найем на залата? Не ни я дават така си. Кой построи тази зала? В смисъл, с какви пари? Не мога да кажа. С нашите пари. С нашите пари. Значи, взимаха ни от данъците на софиянци парите и построиха зала. И сега е 17 000 лева горе в големата найма. Ама вижте ли какво се случва с фестивалите, които са в провинцията? Значи отиваш в провинцията, те им предоставят зали, предоставят озвучаване, предоставят всичко. А в София няма такъв момент. Ама от къде на къде? Тук, ако не си платил, никой не може да влезе. Да. На баба си изкопал в градината жълтици и построил залата и сега трябва да... Откъде на къде? Нещата са много объркани към днешна дата. Да. Когато има световно първенство по волейбол, има огромен бюджет и от Световната федерация, нека го дадат под найем. Но когато има и такива работи, как ще им вземеш на децата ти да се чудят какво да правят? Ето сега по този повод, тъй като сме с подкрепата на Национален фонд култура, няма да имаме вход.
и на този фестивал, и на октомврийски ни фестивал също няма да има вход, така че абсолютно вход свободен, който иска целия ден от 9 сутринта до 9 вечерта може да влезне и да си гледа каквото пожелая и да излезне както си иска. И така, така че дай Боже все повече да дават, за да имаме възможност и ние да дишаме. Зала не моли да такова, какви са тия хора? Като цяло, всяко едно такова съоръжение си имат своите разходи. Нормално е да има наем. Да. Въпросът е... Откъде и колко? Да, и да е в рамките на разумното. Аз ви казвам, българина е... много иска да печели, веднага да печели иска. Вие също плащате на опера, без знае, ти няма да влезнеш, ти даже няма да влезнеш, ако не си платил предварително. Има си разходи, естествено, че трябва да има наем, просто като всички други цени, както и преди малко коментира. В театрите също, имайте преди, че в театрите също. Знам, ама не е такива цифри в театрите. Не мога да кажеш, стопа и там... Знам колко са. Няма, над 2000 лева няма наем по театрите. И то на Раковска. Не знам. Има, аз ти казвам. Има. Със сигурност има. И по-скъпи има. Наемите не знам, само на народния не го знам, ако трябва да съм честен. Да, но пък айде, когато е концерт, можеш да го събереш в танцовата, в зала със сцена. Но когато е тип фестивал, трябва да търсиш широчина, да, местото на такъв пространство, не е, където тези хора е да могат да се преоблекат. Не е мястото на това. Приемно балерин каза, защо нямам завеси. Ама... А искаш пространство, как да стане? Скъпи гости, ще продължим с разговора след рекламите. Такава цветна дама и все се замислям за фестивала, сега си мислех още, той ще бъде много цветен, предполагам. О, да. Детски ни е много жарен. Да. Мисля, че имаме снимки, които искаме да видим сега и да ни разкажете малко повече за тях. Спира се. Ето ги балерините. Да, това, това са снимки от миналогодишното издание на София Open Dance Festival Kids. Отново в зала Арена Армеец, тренировъчна. Много е хубава залата, слънчева е, много светла, много висока. Това са класическите ни балети. Миналата година в раздел класически танц спечели момичето с Златната роза. Това е другия състав Tapia Dance. Това ли е Златната роза? Това е Златната роза, да. Красива е действително. Да, ето е, в целия си блясък. Много е красива и много тежка. И много тежка. Това е тежка. Трябва да е абсолютно тежка наградата. Да, те взимат и първо не могат да, могат да повярват, като гледат. Ето раздела български народни танци. Аз мисля, че това са вашите шивица. Това е Искрица, се Искрица, казва. Да. Искрица е това. Снимки, модерните балети. В раздел модерен танц имаме страшно много участници. Ето миналата година беше в журито Асен Наков. Ето е снимката, за която говорим. Тук се дават децата, наградите. Тук вече се обливат с усеща на емоцията. Ето да, момичето Брайко. Ето това е Ники Йоцев, който изработва лично наградата Златна роза. Това е истинска роза, която е пръскана с злато. Те питат, златна ли е? Златна е. Златна е. Да. Златна е тежка. Мисля, че това е една много по-достойна награда. Всеки един колега би си я сложил в витрина, в рафта и такава ще бутам всичко и слагам това най-отпред. Хубаво е, мисля, че е достойно за децата и една хубава емоция и за ръководителя като оценка и за децата. Сега със всяко следващо издание на фестивал ние ще се опитваме по всякакъв начин да надграждаме и самите себе си, да търсим варианти, да бъдат поощрявани и самите хореографии, и самите участници, защото е много важно това. Това е много важно за развитието. Знаме един начин за поощряване. За поощрение, да. Плик по-щенски. Да, но не винаги това е най-голямата награда, защото примерно една награда от 100 или 200 лева едва ли е по-ценна от това да бъдат такива хора в областта на танцовото изкуство признати и да ти кажат, да, това ти е много добро или много хубаво беше изпълнението. Страхотно е, работете в тази посока. Мисля, че е по-ценно. Не просто мисля. Не мисля. Не мисля, аз цял живот се занимавам с този бизнес. Нали? Заповядайте. И съм бил на всеки конкурси, прегледи, с награди, без награди. Ще опитаме да направим всичко възможно. Пак зависи. От времето Националния на Стефан Стамболов, който е написал стихотворението «Не щеме ни богатство, не щеме ни пари, а искаме свобода и някакви правдини», от тогава насам не важи това.
Защото това е било национално освободително движение, нали, Старозагорското въстание и така. Чудесно, ама така, ако възпитаваме децата от малки. Ами, а как да ги възпитаме? Посоката... Позда ходят гладни. Не, не. Позда ходят да каже, колко искаш да ти платим, като ми, аз не съм за пари. Е, не. Това са вече различни понятия. Виж, аз съм взимал награда за мъжка роля. Да. И трябва да ти кажа, че както има плакети такова грамота, така има и плик. И съм се радвал и на двете. Нали? И на двете. Имаме и едно подготвено видео. Нека сега нашите зрители и ние да видим видеото от отминали фестивали. Това са кадри от изминалите фестивали. Идеята е за всеки танцов фестивал и София Open Dance Festival Kids и другия фестивал София Open Dance Festival, който правим за по-голямите участници. Да бъдат направени отделни видеа и затова сега стартираме с тази инициатива, тъй като вече имаме 5 издания на фестивалите и за единия фестивал и за другия. Вече имаме достатъчно много кадри, за да можем да си позволим да покажем най-красивото, най-интересното, най-запомнящите се моменти от изпълненията на децата в различните танцови стилове. От миналите 2 години на пандемия предполагам, че не сте имали фестивал. Успяхте ли да направите? 2020 направихме този фестивал онлайн. Но другия ни фестивал не успяхме. Да, получи се. Пристигнаха над 80 клипа. С изпълнение наградихме най-добрите и изпратихме наградите по пощата. Да. Чрез куриери, да. С маски. Да, и децата бяха много щастливи, че пак все пак нещо се случва и тръгнахме да го правим, защото просто почнаха да звънат родители и да казват ми, нашите деца са облечени, какво правиме сега? Те искат да танцуват. Ние сега, какво се случва? И аз казвам, ми снимайте ги, какво да кажем, снимайте ги. И така обявихме го и получихме над 80 клипа за детския фестивал. Така че оценихме най-добрите изпълнения на градите децата. Да, някои предизвикателства. Не, то беше които... много брутално, защото изведнъж затвориха всичко, изведнъж блокираха и на децата как да обясниш, че той няма право да отиде да танцува. Той иска да танцува. Ти му обясняваш нещо, което той не може да разбере. После вече всички деца вече разбраха какво и за какво става. Просто първите месеци беше март, затворих, може би ние бяхме април, предвидени. Нищо не можеше да се направи. Когато правиха глупостите, маха пейките от парковете. Да, после пък маха пейките, беше нещо страшно. Радвам се, аз съм вече щастлива, че всички вече ние работиме в залите, работим с децата, може да се случват събития, публиката може да влезне и вече, даже и онази вечер бях в зала България, вече всички сме без маски. Това е наистина постижение, защото е много неприятно. Се чувстваш се едно. Да. Си гол. Да, и сега вече и в опера, и в театър, и в музикалните зали, просто навсякъде. Това е вече нормално. Да. Като отидеш, ти мислиш, чувството е странно. Чувството е страшно, да, странно. А те се едно са. А представете ли си за участниците, които са в концертите? Той танцува срещу публика, срещу него всичките са. Екипирането, да. Колко е, да, те самите казват, че е много зловещо. Ужас. Стоят през 3 стола с маски, не виждаш нищо. Да, ти нито му виждаш реакцията на този човек, нито виждаш емоцията му. Три реда хора. Те са три реда, да. Те хората много се страхуваха и да ходят. То беше страх. Ти задушаваш вътре. Значи, дано да не се случват повече такива неща, за да може всички да работим. Да се случват нещата. Ако ни нападне Путин, Не. Ще се молим да се върне пандемията. Не. Няма ни напада. Няма да го мислите така. И аз се надявам, бе. Аз имам деца. Ако мислите и внуци. Ама... Няма да стигна. Ако ни нападне, той идиот. Всичко ще е наред. Всичко ще е наред. Да се надяваме да имаме хубаво лято. Ето вече стана топличко, приятно. От небой са най-ма страх. От небой са, нали? Ами и пак каним всички зрители на вашата телевизия. Отново благодаря за медийното партньорство на телевизия Българе за поредна година. Да дойдат и на 4 юни в зала Арена Армеец на тренировъчна зала на хубав фестивал в рамките на целия ден, който когато се наспи му е удобно. Ще започнем от класическия танц и ще свършим с хип-хопа. И на 6 юни също. И да очакват операта. Юли месец. Международен фолклорен фестивал Витоша, който ще е в цяла София със сигурност.
За кой път се организира този фестивал? 26-та поредна година ще... А ние сме само 6-та. Да. Сме само 6-та. 6 години разлика са. Колко му е, да. Е, модерният балет, народната музика е по-стара. Така е, така е. Ми как? Аз искам да ви поканя на едно наше събитие, което е, се случва всяка година през август месец. Тази година ще бъде 19, 20 и 21 август. Жеравна. Фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Много е красиво, между другото. Аз съм била. Ще се радвам да бъдете наши гости, но след малко ще поговорим за Жеравна. Сега нека да се потопим в нейната магия. Ще се радваме да бъдете наши гости. Миналата година ансамбъл София 6 участваха. Хареса ли ви? Абсолютно. Като участници. Преживяването е уникално. Аз имах времето и да се разхода по главната, по централната улица, да си взема от вкусотиите, които бяха подредени там. Просто се върнах години назад. Да, защото атмосферата чувството и архитектурата и е запазена е в тази... Пише кафенето на Бай Сандо и Бай Сандо като един мамут седи експонат на това и те идват, сядат штрак, говорим си. Два дена просто по едно време и ще се хвърла. Ето не идва да ви черпат какво. Да. Всичко става, и трябва да... се хвърла втория ден вече от някъде. То не е лесна славата. Каталясах. Не е лесна славата, така е. Не е лесна. Ние понеже спахме в Жеравна, другото, което ми се случи, на това място не бях ходил, просто красиво много. Не бях ходил до миналата година. Сутринта отиваме да пиеме кафе, там в едно от заведенията местните, влизам вътре да си взема и сега да не казвам марката Дъвки, но цяла кутия имаше от Дъвки, които когато съм бил на 6 годинки, да. И ги спомням. Направо цялата кутийка си я купих. Вафлите с лукумите също, да. Също. Все едно за 3 дена наистина бях години назад. Да, да. Хубаво е такива моменти да има, в които децата просто се пренасят. Да, всичките къщи, там всичко е в една и съща. Половината е блокове, половината е старите. Това е целото. Това е ама и да. Ама и така трябва да бъде, за да бъде съхранено. За да бъде съхранено. Така точно трябва да бъде. Жеравна, това и е хубавото, защото цялата архитектура е запазена и улици, и калдарами, и кафето на какво беше на пясък. Да, не е като това тук. Кафе да видиш. Да, кафе да видиш. Айде пак почваме. Айде почваме с това. Добре, само значи да напомним за фестивалите. 27 май е крайният срок за записването на нашия фестивал София Open Dance Festival. Благодарим отново на Национален фонд култура, дано да ни подкрепят и в следващите ни години, в следващите ни изяви. И ги очакваме на 4 юни. А след като организирате такъв голям танцов фестивал,
Два. Вие танцувате ли? Два. Да. Аз? Да. Аз съм хореограф от 30 години. Извинявайте. Аз съм хореограф от 30 години. Танцувам три пъти седмицата по 4 часа. Обаче какви танци? Чакай малко да чуя. Спортни танци преподавам в Националния дворец на децата вече 33 години. Даже с нощи така да потанцувахме до последно. До 8:30 поне, да, да. 33 години? Да, водя клуб по спортни танци. Еми не, те си ме взеха на 18 години. После си завършвах постепенно всички образования. Сега завърших... А той къде се помещава в момента този дворец? На Константин Величков, Истанбулийск. Сетих се. Преди беше горе у Лозенец при нас. И бяха други децата, и бяха... Знаете ли и колко артисти излязаха от този състав там? Аз също съм била, когато съм танцувала. Христо, точно така. Аз съм танцувала в балета на Двореца на децата, когато той беше в семинарията. И след това те ме взеха веднага на работа. Аз бях на 18 години, нямах никакво образование. В областта на танцовото изкуство изпратиха ме да уча. Постепенно си завърших и хореография в Благоевград. Сега завърших магистратура, теория и критика на хореографското изкуство. Тогава се обръщаше внимание. Просто да, и сега държавата се готвя, беше обръщаше внимание на култура и внимание, изкуство. Да, и ме взеха без... изпращате на обучение, плащат ти обучението с идеята да се върнеш и да работиш като преподавател. В това. Сега вече не знам, прави ли се това нещо. Ето, сега, например, ония ден нашите министри обявиха следното. Mm-hmm. Някакви пари са взели от Европа. Да. Дават на студент, който е прият, примерно в Хайделберг, да си плати цялото образование, което е много, плюс квартирата, плюс пътя, плюс застраховката. Да. Обаче 3 години трябва да се върне да работи. Ето тук. Така трябва да ги връзват, за да има. Точно така беше и преди. И се връщаш, за да работиш към тази институция, която ти е платила образование. И аз мисля, че има резон в това нещо. Ето сега продължавам да уча. Той човек си учи цял живот. Да. Продължавам да уча. Точно това му разказах, Яники, че в момента съм... Сега се уча да пия коктейли. В областта на българските народни сега се уча на коктейли. Ами, то и това не е лесно. Вече съм стар. С коктейлите и чисто като на петата водка вече виждам затруднение. Не. А коктейла е слабичко като бузичка. И така си къркаш. Няма, при нас няма как да има място и за алкохола, трябва да имам време за танци. Да. Бе, танците са до 8, след 8. И малко по-късно, защото ти имаш и по-голями, нали? Те пък са на работа. 10:30. Ние цял живот до 10. Представлението и след това сядаме. Цял живот. Знаете ли, като работех в трупата на Нешка Робева, тя смесваше много стиловете, много умело успяваше да смеси стиловете. Ми беше изключително трудно, все едно не бях танцьорка. Да, защото са съвсем различни неща. Съвсем нещата. Различно е, когато си влезна в моите танци, ми е много лесно. Е да, в този ред на мисли и вие можете ли да танцувате народни танци? Ами да, и съм си взела изпитите по народни танци и всички етнографски области съм наясно с тях. В смисъл, като видя танца, веднага мога да ви кажа от коя етнографска област е. Освен това, аз много харесвам шапските танци и обожавам македонските песни. Защото това е музиката, с която пък аз съм възпитавана. Вие шокинали сте? Да. Твърдо. До девето коляно. Много е лошо, да. И съм родена в този район. Тя и Даниела е шопкина. На район Витоша. Даниела е шопкина. Не е много. До девето коляно. Да. Много е страшно. Това са шопския район. Но имам отношение към българския танц. Точно поради тази причина също. Нищо, че се занимавам. Аз имам поглед върху всички видове танци. Вече гледайки толкова много неща. Няма начин да нямаш поглед, но имам и отношение към всеки един вид танци. Даже миналата година пропуснах да кажа, че сложихме и пол денс. Танц на пилон, което е изключително трудно. Това е... Като стил, да, много е сложно, много е трудно да се направи. Все едно сами се движат краниците. Така че ние постоянно надграждаме нови неща. А, това на пилона годамото. Сега ще чуете жите. Сега ще чуете жите. На пилона съм бъдал в Европа преди 4 години, бе. Не, не, вижте, това е изкуство, което е изключително трудно. Имайте преди. Както и българските народни танци. Трудно е, да. Аз го не мога. И ние не можем. Това е и... И синхронното плуване е изключително трудно нещо, но има си хора, които успяват. Акробатиката, имаме много акробати също. С акробатика също състави, които са участвали при нас, взели са награди. След това имат реализация в други проекти, гимнастика, към музикалния театър, към операта. Така че даваме шанс и по този начин. Искаме и да надградим следващите издания на фестивала, да направим семинари за обучение. Деца, които се занимават с класика, да могат да погледнат с класически балет, да погледнат семинар по модерен танц, по хип-хоп. По български народни танци. Да. Защо да не погледнат на изнесеники семинар, за да може да видят тези деца? Неща се организират, да?
и децата имат възможността да ги научат, толкова по-добре. Толкова по-хубаво. Да ги задържим при нас в залата, доколкото можем. Някои от тях остават и това остава професия в живота им. Аз зарадвам, че имаме такива деца. И не само като професия, много качество. От арабеск ще ни бъде, да. Ние винаги от арабеск каним журита. Ние другарувахме по едно време с балет арабеск, началото на века, към 2000-та година татък. Имаше един клуб Radio City на Аксаков. Той, ние бяхме членове няколко души, там не можеше да се влезе, ако не си член или със член. Да. Ние всички бяхме членове още тогава. Отидахме и те идваха там и пиеха кафе и такова. Познавам ги доста от тях. Ами, Теодора Стефанова е една от емблематичните лица на балет арабеск. Тя е много готина. Много готина, нали? Много хубави. Аз това ги избирам такива млади, красиви, талантливи, изящни. Точно това се замислих, че вашето жури е от млади хора. От млади хора, да. Аз това се замислям, защо ми се обади на мен, като ги избираш млади, красиви, талантливи. Нали, млади, красиви, талантливи. Виж какво сега, до 50 се водим е млади. Водим се още млади, красиви, талантливи. Аз съм казал на Данила, тя знае, и публиката, моите зрители знаят, да каже и на вас. Да. Колко възраст има жената. Дали няма? Има. Няма. Бебе, девойка, млада жена, млада жена, млада жена, покойник. Да. Това е. Така аз не съм видял да има извън тази група жена. Няма. Да. Тя после почва да не си казва годините, ма аз нямам. Всички са млади жени. Всички са млади. Сутринта видях как английската кралица отива и един е водеш. Мечка за ухо водеше. Тя е 90 годишна. Бе. И 6. И 96. Ако не възразявате. Дай Боже всеки му да доживее здраве и живот. Е така, квик. Според мен, тя вече не знае къде отива. Не знае какво е закусвала, не знае дали е била в туалетна, нищо не знае. Не я мислете. Но я водят още. И беше в ярко-жълто и с цукало на главата. Тая жена ме уби днес. Не, това е шапката. Много... много красиви. Аз в Англия съм има цели магазини, страхотно красиви шапки. Толкова изящни, че си купиш. Ами красиви, цукало не са много красиви. Ти им казваш, че сте такива. Аз нямам ли право да имам мой вкус? Ама не, ти им казваш. Още някоя година, докато съм жив. Имам право. Така мисля, аз ти мога да си купиш цукало, си го туриш. Ми ето нашите българки, например, са най-хубави. Аз много ви харесвам с фолклорните костюми. Много харесвам, като си бържат жените тук. Да, и спендарите. Пред едно с много дребни монетки. Да. Много са красиви. Много красив. Българката е най-красивата жена в света. Абсолютно. И най-поддържана. След украинката. Не. Аз съм за българките. За две ръце съм дразна за българките. Дразна нарочно, бе. Не виждате ли, че ма дразна? Аз съм за българките. Ми и аз ми. Аз искам да ви благодаря, че бяхте наши гости тази сутрин. Пожелавам успех на всички бъдещи начинания, на фестивалите, на концертите, на пътуванията с ансамбъл София 6. Сега може да отправите вашите поздрави към нашите зрители, да повторим още веднъж кога, къде. Ами, 6-я София Open Dance Festival за 4 юни, зала Арена Армеец, тренировъчна зала. Побързайте до 27 май. Приключваме с приемането на заявките за участие. Наградите са много, чакат вас. 6 юни в Националната опера и балет. 19 часа. Спектакъл на мяра. Фолклорен танцов ансамбъл 45 години. Фолклорен танцов ансамбъл София 6. И другото наше събитие. 11-16 юли. Международен фолклорен фестивал Витоша. Така че да танцуват със сърцето си, да дойдат при нас. Хайде да танцуваме румба! Нали да няма песен? Да, има такава. Уважаеми зрители, тук са само специалисти по танци покрай мене, само аз съм дървеняк. Обаче, може да окаже, че аз съм правия, защото баба казваше, като отидеш някъде, те нека танцуват, ти седи и само се поклаща и чорбаджийската. Така че, чакам ва утре пак. Бай Сандо, ти винаги излизаш прав, нали? Чорбаджийската. Не, нищо да съм прав. Уважаеми зрители, радваме се, че и тази сутрин бяхте отново с нас. До нови срещи! Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.